Замислял ли си се какво всъщност влиза в теб, когато ядеш месо? Само протеин ли приемаш? Или приемаш и нещо повече? Нещо, за което никой не ти говори? Ако това те провокира, остани до края. Ти си израснал с идеята, че месото те храни, че ти дава сила, че ти дава протеин. И да, то е лесен източник на протеини. Но въпросът е, каква е цената? В миналото хората не са имали знанието за богатството на растителните протеини. Най-лесното решение е било месото. По навик, по незнание, по удобство. Но днес ти имаш избор. Когато ядеш плод или зеленчук, ти приемаш енергия, която месеци наред е събирана от земята, от дъжда, от слънцето. Тази храна расте в светлина. Тя събира живот. Животното обаче е различно. То има нервна система, има емоции, има страх, има мисловен процес. Както при теб, така и при него. Енергията следва мисълта и емоцията. През живота си животното преживява условия, стрес, затвор, химикали, страх. Всичко това се кодира в клетките му. Водата е основата на живота, а водата е носител на информация. Всичко, което животното преживява, остава записано в него. И когато то преминава през смърт, в този момент тялото му излъчва огромен заряд страх и болка. Тази енергия не изчезва. Тя остава. И после ти я приемаш. Несъзнателно носиш товар, който не е твой. Говориш за мир. Искаш хармония. Но всеки ден милиони същества преминават през смърт, за да стигнат до трапезата ти. Попитай се честно, с какво право? Не става въпрос само за храна. Става въпрос за съзнание. Какво печелиш и какво губиш? Енергията, която допускаш в тялото си, оформя мислите ти, емоциите ти, здравето ти, светогледа ти. Ти избираш какво да вложиш в себе си. А сега искам да те попитам, ако знаеше, че приемаш не само протеин, а и цялата история на едно същество, щеше ли да направиш същия избор? Напиши ми в коментар какво мислиш по темата, без осъждане, само осъзнатост. Сподели това видео с човек, който е готов да чуе различна гледна точка. И се абонирай за канала, ако искаш повече теми, които разклащат удобните вярвания и те карат да мислиш. Твоят живот е в твоите ръце. Изборът също.